Стандартите за качествата на горивата са еднакви за всички страни членки на Европейския съюз. Има минимални разлики, но те са свързани с климатичните условия в дадена страна, каза Марцин Рикола, мениджър по качеството в една от големите компании, производител на горива. Той коментира и съдържанието на биодобавката в бензина и дизела. В България всеки литър бензин трябва да съдържа 8% биоетанол. За дизеловото гориво нормата е 6%. В Европа съдържанието варира между 4 и 8%. Обичайно е то да е по-ниско в страните със студен климат. Биодобавката има и по-лоши горивни свойства, т.е. с едно и също количество ще изминете по-малко километри, ако в него има по-голям процент биоетанол. Специалистът уточни, че биодобавката е вредна и за работата на двигателите на по-старите автомобили, защото води до корозия на алуминиевите елементи. Марцин Рикола съобщи още, че през следващата година в България предстои увеличение на дела на биоетанола в бензина от 8 на 9%. Браншът се надява, че това решение ще бъде преосмислено, поне докато не се наложат биодобавки от ново поколение. Идентичен за целия Европейски съюз е и начинът на функциониране на пазара. Цените между конкурентите често са сходни. Когато има увеличение на суровината на световните пазари, поскъпването за потребителите става бързо, а обратната тенденция се усеща бавно. Това обясни Боряна Шотекова, бивш началник на отдел антитръст в Комисията за защита на конкуренцията. В единия случай се изстрелва като ракета, в другия случай пада като перце. Това е най-често наблюдаваната практика. Включително и български орган за защита на конкуренцията беше констатирал подобна практика. Разследванията, които се извършват за наличие на картели, както и в България, така и в останалите държави членки на Евросъюза, са много трудни и обикновено не се установяват преки доказателства за договаряне на цени между конкуренти.